е нужно за успехът на един екологичен предприемачески проект? Аз вярвах, че това са 5 неща. Първото е една страхотна идея. Защото без идея нямаш визия къде искаш да отидеш и какво искаш да постигнеш. 2007 година, аз се събуждам, протягам се, слънцето глее през прозореца и мен в главата ми идва една невероятна идея. Аз така си мислих за нея. Софиянци няма къде да си почиват, няма къде на тишина и на спокойствие, на чист въздух да се чувстват добре и да се радват и забавляват със своите роднини и приятели, със своите деца. Нека да направим такова място на десетки декари, близко до София и да им дадем този шанс. Страхотно, имам идея. Това е първото нещо. Кое е второто? Второто е партньор. Партньор, който да стои до тебе в труден момент, който да поема рисковете, който да бъде опора. Ми кой да ми бъде партньор? Партньор е хубаво да бъде различен от тебе човек, за да може да се допълват. Оп, Николай Неделчев. Аз нисък, той висок. Той с коса, аз без коса. Обаждам се на Ники. Ники, канате на обяд, имам невероятна идея, аз така си мислех. Събираме се с Ники, хапваме и аз почвам да му обяснявам, да му чертая едни екопатеки, дърво, камък и желязо, зони за отдих, барбекю, възможност за тимбилдинг, деца тичат на тишина, на спокойствие, на свеж въздух, родителите се радват, готват си, чувстват се добре, спът под звездите. Очите му се разширяват, той усещам, че почва да захапва и аз имам вече партньор. Той е доволен, почва да надгражда и аз се чувствам страхотно. Имам идея, имам партньор. Браво! Какво следва? И третото много важно нещо, освен идея и партньор, това е ресурси. Извадихме си от бурканите и от дюшеците парите с Ники, преброихме ги, неговите повече, моите по-малко, и решихме, че ще ни стигне нашата първоначална инвестиция да купиме 30, 40, 50, 70 до 100 декара земя и да направим нашата идея, да реализираме. Страхотно! Имаме идеята, имаме партньора, аз съм по-късметлия в партньор в негово лице, имаме ресурсите. Какво следва? Ми следва екипа. Кои са тези хора, които ще застанат до нас? Кои са тези хора, които ще ни помогнат да реализираме проект? Защото един лидер, един предприемач е толкова силен, колкото е силен неговия екип. Веднага, архитект, страхотен архитект, работил по екологични проекти, правим интервюта, срещаме се, говорим, почваме да надграждаме, да, той ще работи с нас, човек, който да тича по администрацията, по министерствата, много добър, дойде на интервюто с дебели подметки и обувки, защото трябва много тичане. Кой е следващия? Брокер. Брокер, който да ни помогне да намерим това прекрасно място. И всъщност, петото важно нещо, това е локацията. И локацията за наш беше изключително важна. Място, което отговаря на нашите високи критерии. На 100 км максимум от София, югоизточно изложение, планини, хълмчета, екологичен район, дравчета, да има и селца близко, да може хора да работят. И така. Даваме задачата на брокера. Една година обикаляме България като ненормални на 100 км от София и видяхме какво ли не, няма да разправям за това. И един прекрасен ден нашата брокерка ни закара под Арабаконашкия проход. На едно място, една ливада, защото това е което ние купихме, една ливада са невероятна гледка към Стара планина, гледка за милиони, отговаряща на всички наши критерии. И ние си казваме, супер! Значи, страхотна идея, знаем какво искаме да реализираме, имаме си партньорите, имаме ресурсите да действаме, имаме си екипа, имаме локацията, но няма какво да ни спре. Значи, бъдещето е светло, нашия проект ще бъде изключително успешен. Както казват, да, ама не. Какво последва? Почваме ние да кандидатстваме по всички възможни институции, водоснабдяване, електрото, ходим по министерства, събираме документи, община Горна Малина невероятно харесва проекта ни, помага ни много професионално, издават документи, ако един месец е срок, издават го за 3 седмици, може да си представите. Ако срок е една седмица, издават го за 3 дена. Много ни помогнаха, страшни хора. И това е до сега. Община Горна Малина, пример за останалите общини в България. Готови сме. И с нашите невероятни проекти, архитектурни планове, всичко, вървим по институциите и един хубав ден пред нас светва един голям надпис Регионална инспекция за околната среда и водите. Добър ден, това е нашия проект, ние сме готени, проектът е готен, много екологичен. Слагайте печата и да продължаваме. Не може. Защо не може? Вие сте в натура. Ма как сме в натура, бе?
Ние проверихме, нямахме тежести, като купихме имот. Ама чакай сега, вие кога проверихте? Ами преди да го купим. Ама няколко месеца след като сте го купили, вече влизате в натура. Ама никой не ни е казал. Ама то беше сложено на министерството на едно табло. Вие не си ли проверявате? Хора, ако имате екологичен проект, наймате си някой, който да обикаля всяка седмица министерствата и да гледа таблата, за да видим излиза ли нещо, което е за вас и вашия проект. Така, ясно е, че този проект няма да стане. Защото на ОВОС няколко години, десетки хиляди левове, няма как да минеме и какво да правим? Отказваме ли се? До стената сме. Ме няма да се отказваме. Като едни истински предприемачи, какво правиме? Сменяме идеята. Променяме идеята. Всички други неща остават, променяме идеята. Всичко свързано до сега в кошчето, ние ще правиме още по-екологичен проект, за да може РИОСВ и останалите институции да няма за какво да се хванат. Какво ще правим? Ще правим билкова градина. Билкова градина. С какви билки да? Ами нека да са билки, които почти се гледат сами. И кои са тези билки, де се гледат сами? Липа и шипка. Защо липа и шипка? Ами защото нямат проблеми. Те си растат навсякъде, после и сами ще се наберат, даже всичко е точно. Наймаме еколожка, наймаме лесовътка, планове, всичко се променя и с един огромен набор от документи почваме сагата от кота 0, обратно през всички институции и попадаме къде? При РИОСВ. Добър ден, нашия екологичен проект. Добър ден, проектът ви е страхотен, браво, отивате на оценка за въздействие върху околната среда. Какво? С липи и шипки отиваме на ОВОС. Отивате на ОВОС? Просто отивате. А защо отиваме на ОВОС? Ами защото във вашата ливада, най-скъпата ливада може би в България, имате тревички специални и едни лалугери. Бе, какви лалугери бе? Ние се разхождаме по полянката, такива тревички, дед ги изборявате, няма, а само ешко-бешко, питахме го, няма лалугери, не е срещал. Не, имате такива неща. Ма как имаме бе? И този разговор продължава няколко години, до момента, до когато ние успяхме да събереме на това парче ливада от 43 декара, успяхме да събереме представители на РИОСВ, Зелени Балкани, Българска академия на науките, нашата еколожка с едни големи лупи. И вървиме и гледаме лалугери, дупки за лугери, тревички, няма тревички, няма лугери. Ура! РИОСВ приеха нещата и ни издадаха невероятен документ. 2014 година ние вече имаме документ, в който казва, че няма да ходим на ОВОС. Проектът е готов, зелена светлина, бъдещето е страхотно. И ние веднага почваме да действаме, защото нашите ресурси свършиха. Европейския съюз, хубаво е да си европеец. Програмите за селските райони. 2014 година кандидатстваме, тук сме, куфарите са вънка, готови сме за парите, давайте парите. Добър ден, да разгледаме 675 страници документи. А, да, ами имате 4 грешки тук, 5 грешки там, объркали сме документите. Хора, правите ли такъв проект? Наймате си най-добрите консултанти, защото колкото да сте интелигентни, ще се загубите в тези страници. Окей, ще върнем пак следващата година. Наймаме си ние консултанти, връщаме се следващата година, 15-та година. Добър ден, отново сме ние, давайте парите, куфарите, проекта страхотен. Документите са ви в ред, проектът ви е страхотен. А, между другото са ви вкарали в трайно затревени площи и затова нищо не може да ви вкараме в проект. Какви трайно затревени площи, бе, хора? Ами защото вие няколко години нищо не правите по ливадата и затова Министерството на земеделието ви вкарва в трайно затревени площи. Министерството на земеделието, ще видим сериозно. Добър ден. Какво става? Ами имате си една хубава ливада. Какво може да правим на нея? Проект? Проект не. А какво може да правим? Да си я косите. Да си събирате сеното и да си взимате субсидии за ливада. Ма чакай бе хора, ето тук проекти такова РИОСВ разрешени, вие не си ли говорите в министерствата? Имате ли такъв проект? Много важно нещо. Наемате си човек. Всяко разрешение, което излезе, всяко решение, веднага отивате и давате копия на всички възможни министерства, за да всички да знаят какво се случва с вашия проект. Успяхме да обясниме и да получиме подкрепа. Видяха, че ние сме прави, че всъщност ние сме работили по проекта. Извадиха ни от трайно затревени площи. Нищо не може да ни спре. Значи всичко е зелено, действаме, страхотни сме. И идва 2016 година, ние отново кандидатстваме. Вече в разплащателна агенция ни посреща, там няма вече пропуски, отварят се вратите, влизаме, те ни знаят, нали, те с куфарите пари, с новото документи. Добър ден, добър ден. Ето ни всичко, готови сме да взимаме пари. Ами, добър ден, така, имате точки за това, точки за това, точки за това, ние сме си брули точките, имаме 54 точки, което е над чертата. И ние ще вземем пари, европейски пари, и ще ги сложим в нещо екологично. Ами не ви стигат 9 точки. Ма как не ни стигат 9 точки? Ами вие не сте в натура, не ви даваме точки за натура. Ма как не сме в натура, нали преди няколко години ни пращахте на ОВОС, защото сме в натура?
Ами не, не, не сте в натура. Ама имаме тук министерска заповед. Не, бе, не сте в натура. И този разговор така продължава известно време. И ние какво да правим? Идва отново 2018 година. Нас ни изтича от РИОСВ разрешението началото на 2019. Ако ние не почнем да строиме, ние губим разрешителното. И какво става? Кръгом и марш на кота нула. И събрахме се с Ники, гледаме се. Ами ще скачаме. Ще изтискаме всичко. Дюшеци, буркани, приятели, заеми. И скачаме ние и почваме да действаме. 2018 година, засаждане на фиданки, липи, шипки, почваме, орем, управяме, действаме, разширяваме екипа и ще докажем. Ние знаеме, че инвестираме, но ние знаеме, че европейските средства ще дойдат до нас. Защото ние всички документи са ни вред и ние сме в натура. Те ще ни дадат тези 9 точки. И минава 2018, минава още малко време и страхотна новина. Получаваме писмо, че ни дават 9 точки. Всъщност ние наистина сме били в натура. Аз никога не съм се съмнявал това от самото начало, но ние сме в натура. Супер! Страхотно! Отиваме. Да, ама вие сте в натура, вече сте отново под чертата. Ма що сме под чертата? Ами докато ние се разправяхме и си говорихме, а парите заека, че свършиха, ние се събрахме на съвет и чертата сложихме по-нагоре. И вие вече сте извън чертата. Събираме се с Ники, той извади пистолета, викам, прибери пистолета, спокойно, няма се стреляме. Ко правиме? Фърляме всичко през прозореца, нали, в кочето за буклук, пием една студена вода, имаме най-скъпата ливада и сме най-големите бълъци. Не, ще се бориме. Ще се бориме. Ние от нас ще стане невероятни земеделци. Забравяме европейските средства, ние ще покажем, че може да бъдем изградили екологичен проект без европейски средства. И както се казва в такива случаи, да, ама не. Какво ни се случи от 2018 до 2023 година? Удариха ни боболечки, ядат ни дърветата, ядат ни листата, удари ни суша, трябва да копаеме ями за дъждовна вода, трябва да се връзва към поливната система. Как се поливат 1800 насаждения на ръка? Малко след тази снимка трактора се обърна заедно с пътниците, беше голям купон, замръзват дървета, сменя и дървета. Наводнение. Наводнини се целият терен и се оказа, че трябва да направиме около 1000 метра от отводнителни канали. Като на най-лявата снимка може да видите как работи работник, който е ангажиран и не е пил. На средната е ангажиран на две бири, а на най-дясната е... Да. Голям купон. И това беше момента, когато ние просто седим и се гледаме и си казваме, добре, от нас земеделци ще стане ли? Значи, от нас земеделци ще стане ли след толкова години? И, нали, с големи букви ни се чертае, вие сте пишман земеделци, вие за нищо не ставате. И тук ми излиза един въпрос, който си говорихме с Ники. Всъщност, кога е момента, когато един предприемач спира, взима си шапката и си тръгва? Кога е момента, когато един предприемач казва, до тук бях? Може би за нас този момент е настанал. Може би е време да дадем на някой възможност да надгради това, което ние сме направили и може би той ще има повече късмет. Но това, което е по-важно, което ние се извадихме след тези 15 години удрене в стената с главата напред, е, че освен идея, освен партньор, освен ресурси, освен екип и освен локация, за да бъде успешен един екологичен предприемачески проект, е нужно и шесто нещо. И това е една невероятна упоритост. Да не се предаваш, да си удръж главата в стената. Всеки път, когато отсрещат и кажат не става, не може. Всеки път, когато направо ти иде да хвърли всичко през прозореца, може да скочиш след това, да се опиташ да направиш още една малка крачка. Да се опиташ да направиш още една крачка напред. Защото това е начина за прогрес, това е начина да бъдеш на едно по-добро място, отколкото преди. Както казва Мартин Лутър Кинг, е казал, ако не можеш да летиш, бягай. Ако не можеш да бягаш, ходи. Ако не можеш да ходиш, лази. Но каквото и да правиш, движи се напред. Това е с което искам да завърша. Упоритостта ни даде ето това нещо с респект към природата. Благодаря ви.